Автоматичната лента за контейнери около машинната машина има добра адхезия и гладкост. Електрическите и пневматичните компоненти на цялата машина са произведени от известни производители. Структурата е разумна и стабилна, удобна и бърза и висока производствена ефективност. Винтът на височината на лентата може да се регулира бързо, което е лесно и ясно за използване. Структурата на немотката е проста, а лентата може бързо да се регулира и сменя.